Strada
запява моето сърце. Погледна към теб, смяна и съм спасен. Огромна е така твоята любов, велика е така твоята милост. С радост запява моето сърце. Погледна към теб, смяна и съм спасен. Погледна към теб, смяна и съм спасен. И тази благословена сутрин аз искам да прочета един стих от Словото Божие и този стих се намира в Исаия 9 глава, 6 и 7 стих. И то гласи така: защото ни се роди дете, син ни се даде, и управлението му ще бъде на раменете му. И името му ще бъде чудесен, съветник, Бог могъщ, Отец на вечността и Криянца на мира. Може ли да кажем амин? Даде ни се. Даде ни се и се роди. Дойде времето да се изпълни Словото на нашия Господ Исус Христос. Дойде времето, точното определено време, точното време, денят, мястото, часът, къде да се роди
нашият Господ Исус Христос, великият Спасител, Спасител, още в началото на своето рождение, още в началото беше наречен Исус Спасителят. Той дойде да спаси света от покиналият свят, да спаси светът от веригите на дявола, да спаси светът от смърт, от болести, от теготи, от проблеми, да усуети онова, което е приготвил дяволът, да разруши оковите, да разруши греховете на дявола. Дойде и казва словото: на нас се роди син, син ни се даде и управител ще бъде над всички народи и племена, над всички езици. И Боже, ние ти благодарим, че ти си избрал и моят народ, ромският народ, и в тях дойде спасението. Нека да кажем амин и нека да благодарим. Честито Рождество Христово! Боже, благослови този народ, благослови християнската нация, благослови този народ. Тази сутрин те моля, Боже, не случайно ние сме събрани на това място, не случайно, затова те моля ти да преминеш покрай всеки един човек, премини, вземи болката, вземи проблема ни, вземи болестите ни, вземи теготите ни, вземи, донеси мир във всеки един дом, донеси мир, донеси благодат и благословение във всеки един дом. И нека да ни бъде честит празника, Рождество Христово. Нека на този ден всеки един от нас да бъде радостен, да има радост в сърцето и в душата си. Боже, и ти благодарим. Нека да се обърнем до близко стоящия човек до нас и нека да го поздравим с Рождество Христово. Прегърни близкия човек, прегърни и кажи една топла дума, една дума кажи: Леора ти. Боже, благослови християнската нация, Божият народ, благослови. Господи Боже, помогнете им, нека да бъдат пълни с храна, нека да бъдат пълни с финанси, но най-вече пълни с присъствието ти, защото ти се роди и нека Рождество Христово, нека Божията слава, нека Божията благодат, Господи, да дойде в домовете ни и да ни изпълни с радостта си, да ни изпълни с любовта си, да ни изпълни с единство и с единомислие. Нека да бъде слава на нашия Господ. Нека да покани презвитера на църквата. Нека той да поздрави цялата, всички брати и сестри, да ги поздрави. И нека тази празнична сутрин да ни води в молитва. Нека тази празнична сутрин да издигне глас и да дойде благодата и благословението върху всеки един от нас. Да дойде, брат. Слава на Бога и честито Рождество Христово! Може ли да ръкопляскаме силно за Бога? Не знам за вас, но аз съм много радостен, че се намирам в Божия храм. Радостен съм, че празнуваме Рождество Христово. Знаете ли, брати и сестри, задаваме си много често въпроса, и аз си го задавам. Защо не е описана точната дата в Библията за раждането на Исус Христос? Задавам си въпроси и си отговарям. Знаете ли защо? Знаете ли защо? Защото е нужно
Исус Христос да се роди всеки ден в сърцата на хората. Амин! Всеки ден в сърцата на вярващите, всеки ден в сърцата на светските, всеки ден в сърцата на хората. Да се роди нашия Спасител Исус Христос. Кажи на човека, който е до тебе, Исус се ражда в твоето сърце. Може ли силно да ръкопляскаме за Бога? Брати и сестри, не сме дошли. Не сме дошли на погребение. Дошли сме да празнуваме рождения ден на нашия Бог. Може ли да кажем силно Халелуя! Нека още по-силно Халелуя! Да бъдем шумни, брати и сестри, ръкопляскайте за Бога. И нека, има ли мъже тук? Нека некога свирне. Свирнете, брати, Халелуя! Халелуя! Абе, свирнете ме! Свирнете ме! Халелуя! Ние сме дошли тази сутрин, братия, да празнуваме рождения ден. На рожден ден, брати и сестри, не се стои така, нали? Не се стои да седнеш и да кажеш много е шумно, много е... Не, брати и сестри, ние не сме дошли на погребение, не сме дошли на някое траурно шествие. Ние сме дошли да празнуваме рождения ден, братчивко, на нашия Спасител Исус Христос! Халелуя! Искам да ви поздравя, брати и сестри, с едни стихове от Библията. И аз вече слагам очела. Това не знам добре ли, нали добре. Алелуя! Брат Сашо, бъде благословен. Искам да прочита Божието Слово, брати и сестри, за да разбереме съществото на Рождеството, брати и сестри. Как да го нареча? Да го нарека, брати и сестри, определението за Рождество. Защото ние знаем само до там, роди се Исус Христос и до там. Но нека да видим какво ни казва Божието Слово. Ще прочетам Божието Слово. Северина, дай едно рамо и ми помоги малко да свалям ти очила. Ще прочетеме в Евангелието на Йоанна от първата глава надолу. Дали ще може да го намериш? За да четеме цялата църква. Така е по-добре. Така. Ще прехвърля стиховете другите. Чакай да видим до кой стих беше. Значи ще четеме до 14 стих. До 14 стих. Брати и сестри, искам внимателно да погледнем върху Божието Слово. Няма от кой да разбереме истината. Който човек да ни говори, философ, учен, професор, няма да разбереме истината. Освен от къде? От Божието Слово, разбира се. В Йоанна се казва, слушайте, брати и сестри, внимателно. В началото бе Словото. И Словото беше у Бога. И Словото беше Бог. Амин. Може ли да ме копляскаме силно? Вижте, брати и сестри, как Библията ни отговаря на много наши въпроси, които си задаваме, философски въпроси. Ама Исус Христос Бог ли е? Кой е Словото? Кой е Словото? Словото е Исус Христос. Какво пише? В началото бе Словото, Исус Христос. И Словото беше у Бога, и Словото бе... какво искаме повече? Библията ни казва ясно и категорично. Я другия стих, Северина. То в началото беше у Бога. Другия стих. Всичко това чрез Него стана и без Него не е станало нищо от това, което е станало. Амин. Исус Христос не се е родил преди 2000 години. Той е още съществува, още преди създанието на света. Словото го казва. Давай другите стихове. В Него бе животът и живота бе светлина на човеците. Кой е светлината? Исус Христос. Вижте, брати и сестри, задавайки въпросите, Библията не отговаря. Няма какво да питаме философи, учени. Библията ясно и категорично ни отговаря на много въпроси. Давай другите стихове, Северине. И светлината светли в тъмнината, а тъмнината не може да я хване. Не може да я хване. Затова кажи на човека, който е до тебе, бъди светлина. Бъди светлина на човеците. Трябва да светиме и тъмнината бяга.
Брати и сестри, забелязвате ли, когато идва слънцето, когато става сутрин, забелязвате ли как слънцето пробива със лъчите си и тъмнината бяга? Като че ли бяга по същия начин, когато Исус Христос идва в сърцето ти. И когато има тъмни кътчета в твоето сърце, той извика: гони тъмнината, може ли си ударят на пяска на Бога? Отвори твоето сърце, каза Исус, и за Бога. И той ще изгони всяко едно тъмно кътче в твоето сърце. И твоето сърце ще свети! Ще свети! И ти ще бъдеш светлина на човеците. Другия стих се нарича: яви си човек, изпратен от Бога, на име Йоан. Другия стих. Той дойде да свидетелствува за светлината, за да повярват всички чрез него. Другия стих. Не беше той светлината. Слушайте, братя. Не беше той светлината, но дойде да свидетелствува за светлината. Дойде да свидетелствува за светлината. Другите стихове се варине: истина, истинската светлина, която осветява всичките човеци, иде в света, казва Йоан Кръстителя. Следващи стихове: той бе в света и света чрез него стана, но светът не го познава. Другите стихове: у своите си дойде, но своите не го приеха. Много често се случва това и покрай нас, покрай вярващите брати и сестри. Нека да го премахнем това от нас. Много често казвам: щом един човек издига името на Исус, проповядва Исус, говори за Исус, работи за Исус, остави го да работи! Остави го да говори за Исус! Ние защо се мешиме в работите на Бога? Когато Бог дава на някой дарба да пее, на мен какво ми е, че пее, брат? Как се казваше, че набрали в името? Чопър, брат Чопър, Живко. Мен какво ми е, че Бог му даде дарба? Значи Бог го употребява, на мен не ми е угодно. Не става, брати и сестри. Той ли командва отгоре? Той казва кой да пее, кой да проповядва и кой да евангелизира. Другите стихове: а на ония, които го приеха, даде правото да станат Божии чада, синеш на тия, които вярват в Неговото име. Амин. Давай се, Варине. Които се родиха не от кръв, слушайте сега внимателно, брати и сестри, които се родиха не от кръв, нито от плът, нито от мъжка поход, но от Бога. Кажи на човека, който е тебе: ти си роден от Бога! Ето, казвам и на камерите, на всички, които ни гледат в момента, или след това ще ни гледат: ти си роден от Бога! Не си роден от никой, от човек не си роден, ти си роден от Бога. Следващите стихове: и Словото стана път. Слушайте сега, братя. И Словото стана път, препътваше между нас и видяхме славата му. Слава като единороденият от Отца, пълен с благодат и с истина. Може ли силно да ръкопляскаме за Бога? Алелуя! В началото беше Словото. Словото е Исус Христос. Какво пише в Битие? Първа глава. Какво пише? Първия стих. Брат Пламене, помогли ми. Какво пише там? В Битие първа глава. Първия стих. Какво пише? В началото... Нека да го видим. Да не го бъркаме. Остаряваме, аз не проповядвам много често и забравям. Да. В началото Бог сътвори небето и земята. Амин. Слово. Бог е казал Слово. И се сътвори небето и земята. Амин. Ето виждаме, че Исус беше там в началото. Той не е роден от Мария. Просто той премина, брати и сестри,
Вчера бях при брат Кено и чух там едни хубави слова. И той каза, брат Кено, и наистина е така, че той просто премина. Той дойде в нашата цивилизация, той дойде в нашето общество и се роди с мисия в сърцата ни, за да бъдем спасени ние и нашето семейство. Кажи на човека, който до тебе, твоето семейство е спасено от Исус Христос. Алелуя. Ай сега може да ръкопляскаме за Бога. Брати и сестри, много често, когато идват тия празници, ние казваме се, дай ми Боже, нали? Думата дай е винаги в устата ни. Когато заставаш да се молиш, винаги какво казваш? Боже, дай ми, нали? Дай ми, дай ми, дай ми. Все искаме нещо от Бога. Все искаме нещо от Бога. А задаваме ли се въпроса дали ние сме дали нещо на Бога? Дали сме дали нещо на Бога? Последно, за кога сте си задавали въпроса, аз дадох ли нещо за Бога? И все искам. Все когато заставам, все искам. Сега за Коледа, като се молиме и казваме, деме чавен булбарали пе! Жукар ворда, жукар чера. Все искаме от Бога, брати и сестри. Все искаме от Исус Христос. Дали някога сме благодарили на Бога за това, което имаме и за многото, и за повечето, което ни дава Бог? За всичко трябва да благодариме на Бога. Кажи на човека, който до тебе, бъди благодарен. Бъди благодарен на Бога. Бъди благодарен това, което имаш. Дори да нямаш дом, Бог е твоят дом. Дори да нямаш родители, Бог е твоят родител. Дори да нямаш мъж, жена, Бог е до тебе. Бог ти помага. Бог не те оставя. Ако целият свят те остави, Исус няма да ти изостави. Тази сутрин да се молиме, брати и сестри, с една благословена молитва. Но нека да не искаме нищо от Бога. Съгласни ли сте, братя? Само да благодариме на Бога. Може и да се молиме с тази различна молитва. Нека да се молиме по този начин. Само да благодариме на Бога. А може и да се дигаме ръцете на Бога. Ето това са вярващи хора. Издигайте си ръцете нагоре и призовете нашия Спасител и му благодарите. Благодарете му за всичко, което върши в живота ви. Благодариме ти, Отче. Благодариме ти, Спасителю. Ти си велики и всемогъщ. Велики и всемогъщ си, Татко. Ти си царят на царете. Благодариме ти, Господи. Благодариме ти за всичко. За всичко ти благодариме, Господи, който вършиш в живота ни. Издигаме ръцете си пред тебе и ти благодариме за милостта ти, Боже. Благодариме ти за нашите семейства, Боже. Благодариме ти за вярващите. Благодариме ти за църквата. Благодариме ти, че ти се роди, Господи, в сърцата ми, Татко. Благодарни сте ти се роди.
Милост е кавка ръкавете, милост е младесия грешна, недостойна, самодушия проверка, разгледате, молината, обоя, Рождество Христово, великоласки диве, нека така там да разделаме, нека Дева, Бог на нас, да поверина, съскичи ви да са последна времена, последна времена в ръковете, милост и там, къде садовете милост, къде камари кварталисте милост, къде са стедунясте милост, те кварто си там, молината тела, ела легла, как беше деветорнисте биш, къде я мило, ами към ниста бирас, с молитва, легла как търнинас, с молитва към молинас, туде главно, те благословени само не предали, за ме молитвата си, дебла туде десна рожбичка, дела рожбичка, усъркена дева, благословени се за Христе, и че не ле, ама не намале свята да провъдим дева, да амен с нипе без нипе, да амен с нипе без нипе, заведам да бъдемете часами ни чериве, молината ни черивете часами ни, благословимете часами ни, аме към вас остарова дева, милостта да си кавес, кари камите, Исусе Христе. Да чуете това, което чита в Словото на нашия Господ Исус Христос. А Той гласи така: а в 6 ангел Гавриил бе изпратен от Бога в Галилея, в град наречен Назарет. Той бе изпратен при една девица, сгодена за мъж. И мъжът се наричал Йосиф, и той е бил от Давидовия дом, а името на девица бе Мария. И като дойде ангелът при нея рече: здравей, здравей, благодатна, Господ е с теб, благословена си ти между жените. А тя много се смути от думите му и в недоумение беше: какъв ли е този поздрав? И ангелът каза: не бой се, Марио, защото ти, Мария, си придобила Божието благоволение. И ето, ти, Мария, ще зачнеш, в утробата си ще зачнеш и ще родиш, когото ще наречеш Исус, и той ще бъде велик, и ще се нарече Син на Всевишният. И Господ Бог ще му даде престола на баща му Давид, ще царува над Яковия дом до века и царството му не ще
има край. А Мария каза на ангелът, как ще бъде това, тъй като мъж не познавам. И ангелът в отговор рече, Святия Дух ще дойде върху ти и силата на Всевишния ще те осии, затова и святото, което ще се роди от теб, ще се нарече Божий син. Може ли да кажем амин? Амин! Нека чакам да ли само. Casato deva, ma casato deva, mi si caglia, te chaves tricaglia, te casato deva, ma casato deva, mi si caglia. O Iisus, bravo-te, via milă-te, ante coșara-te, aține-ia soate. O Iisus, bravo-te, via milă-te, преди да бяха се събрали, те се намери празно от Святия Дух. А мъжът Йосиф, понеже беше праведен, а пък не искаше да изложи, намислил тайно да напусне. Но когато мислеше това, ето ангел от Господ му се яви на сън и каза: Йосифе, сине Давидов,
Не бой се да вземеш жена си Мария, защото зачнатото в нея е от Святия Дух. Тя ще роди син, когото ще наречеш Исус, защото Той е, който ще спаси людите си от греховете им. А всичко това стана, за да се сбъдне реченото от Господ чрез пророка, който казваше: ето, девица ще зачне и ще роди син и ще го нарекат Емануил, което значи Бог с нас. Това пророчество е дадено от Бога на пророк Исаия преди 700 години преди раждането на Господ Исус Христос. И тъй Йосиф, като стана сън, стори както му заповядва ангел от Господ, и прие жена си, но не я позна, докато тя не роди първороденият си син и го нарече Исус. Нека да кажем амин. Амин. Spasinawe, ma słoneczno